Здравейте, пичове, и добре дошли в реагираме на вашите геймърски конфигурации епизод 12, мисля, че. Нямам представа. Дано да е 12, понеже вече са доста. Това е поредицата, в която вие послате вашите геймърски конфигурации, сетъпи, целите си стаи, ако искате, в нашия Discord, където имаме място, то се казва покажи си машината. Там давате информация за това какво притежавате и ние се забавляваме, оценяваме го, сравняваме го с останалите неща, които имаме. От 10-балната система го оценяваме. Да, и то много, много щедро. Да, много щедро. Така че предлагам да започваме направо с Батозор. Батозор. Който е с iPetica 13400F, с Cougar Force 85, RTX 3060, периферията му е G502X+, клавиатурата му е на Canon и слушалките са му G933 на Logitech. И това е GRX Gemini. Да, мисля, че да. Дали го е написал някъде? Не, не го е написал, обаче се личи. Не го е написал, но сега ще видим. Би трябвало да е между другото с Cougar Force. А също да. Да, GRX, защото да, имаме... Да, има и снимка. И видях на стъклото имаше лепенка, така че съм убеден. И виж къде си сложил компютъра върху буфера отгоре. това е конфигурация в някакво студио, изглежда някакво студио. Пичакът най-вероятно се занимава с музика или продуцирането, или пък създаване на битове или нещо такова. Да, той каза, че за аудиообработка използва AKG слушалки, а не Logitech-а. Да. Между другото, е тия неонови светлинки, които са на... Да, е тия на ума кефът. Добре го направи, между другото, никакви кабели аз не виждам от тия неонови светлини. Да, обикновено това е грозното нещо при неоновите светлини. Слагаш ги на стената и има то свети много яко, но има кабел някъде да стърчи. Пичаят тук се е възползвал от това, което си е лепнал на стената за шумоизолация и е прокарал кабелите някъде между самите триъгълничета или пък зад самото нещо, което е много яко. Тая конфигурация е една деветка, според мен. Защото е много чистичко, много готино. Малко единия монитор седи пред прозореца и не може да се отваря, почти невъзможно е. Но като цяло много ме кефи мене, кефи ме, че няма кабели, че пича си се е постарал. Настойка са мониторите, така че предполагам, че може да ги премести без проблеми. Това ми харесва много. И аз му дам деветка и предлагам да продължаваме. Браво. Ударно почваме с една деветка. О, ето. Ето го, ето го. Окей, добре, това е яко хайп. То сетъп е яко хайп. Така, Валчо Малчо, който е с лаптоп. iPetica 4210M, 4 GB RAM и вградено видео. Сега, какво ли ще играе? Може би се питат хората. Да, да. Multi-Theft Auto и то на външен монитор между другото играе. С DJI кабела го е сложил, го е пуснал към... Ето го и главния виновник. Топ сетъп, я видим какво става тук, да. Genesis Krypton 220 ма мишката, да. Genesis ROD 420 ма клавиатурата, някакъв mousepad IGBM и контролер на Trust. Venim, я съм MTA Player, извинявам се за Cable Management. Къде? Не ти е нужен Cable Management. Не ти е нужен. Сетъп, да. Да, няма смисъл. То сетъп е за една седмица, според мен, защото печалята цъка и цъка само мата. И между другото те разбирам, защото аз в момента на моят компютър, дори вкъщи, имам някои инсталирани игри, от които играя само една и това е мата. Другите игри са там Call of Duty и някакви такива неща, които почти не ги отварям. Само мата си отварям до ден днешен и съм сигурен, че на това лаптопче върви достатъчно добре, че да се забавляваш. Еми не знам, на мен стария ми компютър не ми вървеше чак толкова добре, особено ако трябва, нали, компетитив да играеш мата. Мене винаги ми е вървяло някакво окей. Спомням си особено в началото, като цъках и си бях на Windows XP и си бях стегли Windows 7, е така от Замунда и беше станало така, че имах два Windows на компютъра и трябваше да се избирам при самото бутване на компютъра как точно искам да ми се бутне. Графичните драйвери се бяха пребали тотално, аз изобщо не знаех какво става, аз изобщо не знаех какво е драйвер. Всичко е така... Това е много давно, защото да, се стегли да. И... не от официалния сайт. И да, някакви неща прескачаха, някакви шипове се появяваха и пак се играеше, така че съм сигурен, че печалята също. А това са шиповете, и аз го имах като проблеми. Да. Еми да, много носталгия тук. Малко сме, как го кажем, пристрастни, просто като видим това изображение на тази игра, но има страшно много спомени тук и този сетъп ме връща много назад времето мене и всъщност се комбинира с не лоша периферия в крайна сметка. Така че 7 от 10 абсолютно даваме. Следващия маняк е Дени с Ryzen 5 5500, 1660 Super, 8 GB RAM, 100 Hz монитор на Acer, клавиатура Genesis, мишка Canon и слушалки Canon, не е написал модела. Леле, това бюро, тази маса по-скоро.
А всичко само изглежда перфектно. Обаче тази маса, да не си я взел от някакво изоставено училище, старо нещо такова, мене нещо такова ми напомня. И ме кефи какво сложи отгоре печатата, някаква покривка. Мушама. Е, да, някаква мушама. И я е фанал отстрани. Класика. Това е много българско такова. Много добро. Между другото всичко останало е много яко. Ама тая маса, масище направо. Гигантска е, да. Може би трябва да смени, иначе се вижда, че останалите неща в стаята са доста... И между другото, печатата, имам някакво чувство. Наистина, не се вижда на снимката, обаче мисля, че играе от някакъв футьол или нещо такова. Еми, не мисля, че има стол. Да, изглежда като футьол, изглежда, че не тук мисля... използва табуретка, да, за подложка. И точно според мен тази табуретка си е комплект с някакъв футьол и това от дясно, където е сложено тия кърпи там. Това означава, че е някакво място за сядане, обаче няма отстрани подлакътници. Да. И според мен печатата цъка на някакъв отюал, така че мисля, че се е възползвал просто от това, с което разполага. А ти забелязваш, че предния панел липсва, да, тук? Да, предния панел липсва. Не да, защо? Готин ефект, така по конфигурацията изглежда мега грубянска. А, добре, ето тук предния панел. Още една снимка. Между другото така изглежда много, много приятно. Много як сетъп. И не мен много ми хареса сетъп, само да смениш масата. Ще изглежда. И има много готина визия с wallpaper-чето, с осветлението, да, с перифериката. Ягва, ягва. Не е нищо супер скапарско, но е направено така стилно. Една осмичка имаш. Да. И аз му давам осмичка тук. Само че едно не разбирам, това никога не съм го разбирал. Е така, като видях голям мауспад и всички са малко дръпнати е така нагоре. Аз примерно, като съм с такъв голям мауспад, си го дърпам да ми е точно на ръба на бюрото, за да няма граница. Да е все едно цялото бюро ми е. Той играе малко мауспад. Странно така с футиола, така че не знаем точно в каква позиция да, играе да, тук. Да, мен е странното ми е, като някой вземе голям мауспад е човек, имаш гигантски мауспад, нали? Супер огромен, защото малкият не ти стига. Обаче всъщност в тази ситуация мога виж, че реално малък ще му стигне, защото компютъра му е отдясно и пространството за мишката не е чак толкова голямо. Не знам, аз пак бих предпочел голям мауспад. Чисто като за визия е готино, да, но в случая не се възползва толкова от пространството на големия мауспад. Добре, една осмичка аз ти дам, защото кефи. Следващия маняк е Алекс с Ryzen 5-ка 3600, GTX 1660 Ti, 16 RAM, два монитора на Acer, не единия на Acer, другия на Asus. Asus не за другия монитор втория. Да, не знае какъв. Razer Huntsman Tournament Edition V2, Viper Ultimate и Kraken. Добре, периферията е наистина да, много добра тук. Инвестирал е повече в периферия, отколкото в компютър. Сетъпчето е много яко. Личи си пак стария монитор, изровен някъде от шкафовете. не чак толкова стар този монитор. Ето отляво изглежда някакъв много... Обикновено като кажем стария монитор, човек в най-добрия случай е квадратен тънък монитор. В най-лош случай е от тия CRT мониторите. Това е на Skrillex, предполагаме, с това лого на wallpaper-а. Компютъра не изглежда зле, между другото. Не изглежда зле като цяло някакви много класически параметри, характеристики, така че пак е гигантски мауспад, виждаме тук и пак е дръпнат така, виждаш ли как не е баш на ъгъла. Да. Това не мога го разбера, не се усеща. Някои хора играят много навътре, понякога като играеш супер долепен човек и тя мишка ти идва чак тук и няма още. Може, ако играеш така, да, съм ама просто на ръба, на мен не ми харесва това, че се усеща разликата между бюрото и мауспада по принцип. И аз точно за тази разлика. Игра плътно. Ами, доста класически сетъп, аз бих му дал 7-7 да, половина. Да, нещо такова. Една седмица мисля, че абсолютно си заслужава този сетъп. Ето тук имаме повечко снимки. Пращайте повечко снимки, пичове. Понякога 3-4 снимки не са достатъчни. Да снимайте периферията отделно, снимайте компютъра. Трябва да има повече за какво се хванаме. Да. Да има какво да видим. Кабелите снимайте как сте ги прибрали или как не сте ги прибрали също така. Да. Тук имаме повече информация и това е Симеон от София на 26 години. Занимава се с едно сервизче за автомобили. През свободното си време обича да играе игри FPS и Euro Truck Simulator 2. Сетъпът му е с Thrustmaster T500 RS. Къстъм бътън бокс има, направен изцяло от него, почти без пари. Дайте да видим кутията му е Cougar Panzer, iPad-ица 13600KF, 3060 Ti, периферията има монитор на Huawei, между другото. Окей. Okay. 34-ка, това е геймърския монитор да, на Huawei. Да, геймърския монитор на Huawei. Го видим. Razer Ornata версия 2, G502 Hero. Дайте да видим, доста техника тук е изборил, между другото. Това монитор си спомням, като беше тук за ревю и за първ път виждаме такъв в дивото. Микрофона му е на стойка. Голям мауспад имаме. Всичко прибрано, изчистено. Даже си е сложил отдолу такова подложка за стола, като килимче, което пак е много, много яко детайл, интересен. Много хубав компютър, между другото, обаче го е каширал долу въгъла. А, ето това може би са бутоните, да, които той си ги е направил. До шифтера, това е готино. Готин шифтер и готин волан също така. Всичко е топ.
тук в този сет. Котката? Котката също е много сладка. Между другото, доста голяма котка. Бонус точки. Изглежда много готина. Бонус точки за котката. За всичко бонус точки. Гледай. Добре подбрани части. Даже има разклонител отгоре на бюрото и пак изглежда добре и изчистено. А, къде го забелязва, бе? Е там зад бонсайчето. Виждаш ли го? Там отзад. А, дясно. Да, верно. Човек въобще не ми направи впечатление. Но, той е сложил малко разклонителче, което не се набива много. Просто да може да се включи зарядно или нещо такова, да му е удобно. Абсолютно деветка имаш от мен за този сетъп, много ме кефи. И аз мисля, че за деветка харесва ми ергономичния стол, допълнително комфорт придава към цялото нещо. Всичко е много добро. Супер, супер сетъп за рейсинг и смятам, че ще му служи дълго време. Така, по снимките, на пръв поглед, без да ги отваряме, имам чувство, че това може и десетка да бъде. Да, дай да видим. Така, ето го, Legacy. Това е Legacy, който се казва Даниел и е от Варна на 25 години, занимава се с фотография и видеозаснемане. Браво, колега, голям фен на Наруто и Razer, кейбл менеджмента му е по-скоро за хайдинг. Докато дойде ред на моя сетъп, LED лентата ще е скрита на стената и ще си вземе Secret Lab Magnus Pro, където вече ще направи добър кейбл менеджмент, окей. Компютър направен с бюджет от 3000 лева, преди горе-долу 4 години ще има доста апгрейди по него. Обмисля също да смени монитора с Razer Raptor 27, а пък ние обмисляме да те посъветваме да не го правиш това нещо, а да прегледаш и други 27-ци, които може би за парите си ще ти дадат повече. Дайте сега да видим. Чакате фен на Razer. Фен на Razer си. Феновете на Razer са така, такива. Аз също съм фен на Razer и на Logitech съм фен, като цяло съм фен на хубавите скъпи марки, но един съвет, гледай ревюто на Razer Raptor 27 и прецени след това. Може да изгледаш след това и на Corsair монитора на Xeneon-а, ако искаш да взимаш нещо high-end, така скъпичко. Добре, дай видим какво имаш обаче преди това. Стол Secret Lab Titan 2020, монитор на Asus има 144 Hz, PlayStation 4, пад за мишка на Razer, Basilisk Ultimate Wireless, клавиатурата е Black Widow Elite, говорители Razer Nomo Chroma 2, окей, слушалки на Razer Black Shark V2 Pro Wireless, Amazon Echo Show 5 също така, iPad, че LED стрипове, телевизор 43-инчов. Споменавам ги тук повечето неща, защото има много неща и искам да ги кажем, за да имате представа какво се случи тук. Саундбарче също така, кутията му на Core Master H500, Ryzen 7700X и видеокарта 5700XT. Да, казах, че може би 60-ка, защото тук има много колекционерски неща. Виждам, че на него между другото са му изпратили от Watch Dogs Collector's Edition фигурката, аз не си я получих между другото, поръчах си играта на приордър, трябваше да дойде с фигурка и с една маска или шапка или не помня какво беше. Не си получих тези аксесуари, само играта. Те отделно ли идват или заедно с играта? По принцип трябваше да дойдат в една кутия, предполагам, заедно с играта. Но получих играта на приордър, дойде веднага, играх я, беше много тъпа, съжалявам. Даже може би не съжалявам, че не ги получих тия неща, защото щяха са един горчив спомен за една отвратителна игра. Компютъра, той каза, че го апгрейдва скоро, така че него няма да го съдиме, нали така, но изглежда добре, в крайна сметка за това, което е. Окей, добре. Харесва ми много, не бих казал, че изцяло в мой стил, но усещам вайба. Да, между другото, виж, няма никакви кабели. Да. Чакай да кажа, че е кейбъл хайдинг, което си е кейбъл менеджмент от части. Ти ако видиш, примерно, под моето бюро, какво става тук? Да, това тук, което ние правим в момента в работа, е кейбъл хайдинг. Да, кейбъл хайдинг от всякъде. В смисъл, няма никъде кабел, няма да видиш, само където ако погледнеш отдолу ще видиш. Да, лошо ще ти стане. Да, лошо ще ти стане, което стига да не местиш много неща и да не апгрейдваш. Често е окей. Да, така че абсолютно за кейбъл менеджмента имаш десетка от всякъде. Да, поне от това, което виждаме за момента, харесва ми. Да, телевизор е с профил, тук отстрани кабелите са прекарани към компютъра, обаче профила и той е боядисан с цвета на стената. Да, долу също под бюрото също има един кабел канал, който пак води на някъде някакъв кабел. Виж, саундбара го е закачил долу под телевизора. Да, много добър сетъп. Телевизора е на стойка. Като цяло стаята не изглежда много голяма, обаче изглежда много добре оползотворен всеки един сантиметър от тази стая. Да, телевизорът е на супер място, виждам, че там е леглото и можеш да го завъртиш хем към бюрото, когато ще играеш на PlayStation и на компютъра. Хем да ти е супер удобно и централно, когато легнеш да си. Да, и също така се, нали, има кабел канал, който води телевизора към компютъра, така че 100% има някакъв кабел пуснат от компютъра към телевизора. Много добро, нали, както ти казах в началото, Този сетъп, тази стая не е много в мой стил, аз не би го направил чак така, аз съм малко минималист. Примерно ето това отдолу, където е под мониторчето с PlayStation бутончетата, аз не би го сложил там, но това е много як детайл, много готин такъв колекционерски елемент и като цяло показва пича кой е и това ми харесва.
е така, просто всеки си покаже неговата си идентичност и да е. Виж, снимал си на Курсара SSD-то да се види, че да, с Курсара да, спорто да. SSD. С хитсингчето. Готино е много, мен много ми харесва. Много ми харесва много яко. И подсветката на бюрото придава много топлина. Ето, да, това е първата десетка за днеска, да, е абсолютно. Това. Абсолютно много десетка, добро. С много готини плакати на Наруто, които е сложил в рамка. И за LED лентата беше написал нещо, че ще е пипнал. И LED лента горе също така? Да, да. Това също е готино. Малко ми е тиктокърско на мен това ето, да кажа да, горе. Ето, абсолютно да. Същото нещо. Абсолютно няма какво се притеснява, да. Защото тук има толкова много неща, които са свързани в този да, сетъп, които да. Светят, които трябва да дойдат от някъде. Телевизор, PlayStation, монитор, компютър, LED-ове и така нататък. Разбираемо. Това си е кейбъл менеджмент, да. Смисъл много е добро. Много як сетъп. Няма какво добра, абсолютна десетка. Много готини неща на Razer също така като продукти, включително и колонки, между да. Другото. За първ път виждаме някой с колонки на Razer тук в тази поредица. Да, абсолютно десетка. Браво, Даниеле, и като направиш апгрейд на компютъра и като цяло на сетъпа, пусни го отново в нашия Discord, за да ти дадем още една десетка да. Като цяло. Повече от 10 не може да дадем. Е, това мене ми е един от любимите сетъпи. Добре, това набързо да го изкоментираме на Димата. iPad-ица 3210M и GT620M, лаптопче и то сетъп също мога кажа, че това е на десетка. Това е много добър ученически сетъп като цяло. В смисъл, ако си ученик, ако си на 20 и години и това ти е сетъпа малко, да. Може да се занимава. Не знам с какво се занимава като цяло. Но subscribe-то desktop.bg, това автоматично дава 5 точки отгоре да. И става десетка. Да. Няма какво добавя тук повече. Много, много добра. Много добър сетъп. 10 от 10. Така. Я го видим това. Noob Master 69, само една снимка е качил, но мисля, че се вижда повечето неща. Да, я го видим, това изглежда много болезнено. Така, малък апгрейд, Xbox Series X имаме. Монитор G70A Odyssey G7, слушалките SteelSeries, бюрото е старият ни гардероб с малко подобрения и старите ми конзоли. Стола е от IKEA, рутера ми си искаше да е отгоре до конзолата, но не стана. Ти колко си долен! Така, поздрави за целия екип, да сте здрави и продължавайте да радвате хората. Благодарим много, Noob Master. Я да видим, ами всъщност гениално го измислил. Между другото това с малко поразместване би станало брутално. Това има много потенциал. Но мен е много ме кефи, виж как си е сложил. Това е мъж. И той си е направил такъв сетъп. Аз направо не мога да повярвам. За първ път виждаме толкова зеленина, неща. Виж му столчето какво е такова. Да, много е такова бохо стил. Да, много. Приличаш на печага, който по това, което гледам, който бил тишъл, би си взел Starbucks. Би си го сложил един. Кажи, една чашка Starbucks няма ли много да отива на този сетъп е там отляво? Да, просто супер ще. И между другото, тук няма компютър. Да, не се вижда компютър. Тук са само конзоли, аз виждам PlayStation, тройка. Това е изцяло... PlayStation, единичка. Ясно, да. Това обяснява много. Това обяснява защо не му пречи цялото това нещо, което е отдолу. Да, точно, и защо монитора. Е с такъв стол. Той си седи лежерно. Да, и си цъка просто. Спокойно. Това е много як сетъп, всъщност. Да, това е много добър сетъп. Много ми харесва. Само една снимка обаче, човек. Трябваше още снимки да дадеш малко по-близо да видим. Виж колко много конзоли има. Това е оригиналното Super Nintendo или оригиналния NES, мисля, че е това. Човек. Фигурки, неща, абсолютно всичко. И виж, това не е ли отгоре кутията на PS1-ичката? Оригиналната. Мисля, че да. Да. PlayStation единичка. И виж оригинална кутия на PS2. Значи той има всичките PlayStation, петица само не виждам, но всички останали са тук. Nintendo-та, оригиналния Xbox, между другото, Xbox 360 до него. Да, точно така. Той има всичките конзоли. Да, има... И PlayStation 3-ката от първата версия, мисля, че е това. Да. Ако е и тази версия, дето може да чете игрите за PlayStation 2 дисковете, просто ще... Не знам. И много, рутера е до PlayStation 3-ката. Много стойност има в този сетъп. Харесва ми, че всичките бокуци ги е събрал в тия контейнери, между другото. Да, много як, много дизайнерски сетъп, много ми харесва. Аз бих дал 10 от 10. Да, бе, това е десетка. Това е десетка. Абсолютно десетка и... Даже мога да го кажа, че му завиждам до някаква степен за тази идея. Изглежда много никога уютно. Не бих се сетил, никога не бих се сетил. Изглежда човек. Много уютно, много е яко. Как се сещаш за такова нещо да използваш гардероба за гейминг сетъп? Брутал. Това е гениално, човек. Браво. Браво, Noob Master. Следващия е Vix-ата и тук така много дизайнерско уютен, ще да, бъде. Пак много уютен сетъп така, изглежда това. Vix-ата с iPad-ица 11400F, GTX 1650, 16 RAM, 512 SSD, PC кейса му е Matrix 50, много бюджетен, но пък хубав кейс, който изглежда добре. Thor 300 10 Keyless,
Viper Mini и Razer Kraken. Муцка. Значи, да. това просто е топ of the top. Буквално и аз бих подбрал почти същите неща, да. Ако имах същите пари да си купа периферия и компютър. А сега не ти пука, че са ти различни марките. На мене не ми пука. На мен много ми пука. Аз ако си взема нещо на Razer, всичко ще ми е на Razer. Както ако си взема нещо на Logitech, всичко трябва да е на Logitech. Viper Mini-то е супер добра бюджетна мишка. Thor 300 е супер добра механична клавиатура. Razer Kraken-ките също са супер издръжливи, така че ги сменя с G435-ици. Да. Ако цъкаш игри, ти трябва много звук, ми прави, че са малко тихи G435-ците. Кракенките са по-силни. Дай сега да разгледаме тук снимките. Ето. Часовниче, зеленинка, ето, да, много зеленинка. Много готино. Навсякъде. Отстрани също на рафчето е подредил малко картинки и изкуствени такива цветчета. Направо, виж, толкова е и караме се чувствам добре, разбираш, просто да го гледам. А камо ли да седя на него и да си върша работа? Единствено, не ми харесва, че лампата може би свети малко директно в очите, но може би му трябва за нещо да направо поработи. Да, смисля, ти ако цъкаш на компютъра, най-вероятно ще изключиш тази лампа. Виж, той си има и на мониторчета лампа, която му е за... О, това е тук е много готино, но не виждам какво е това тук на стената. Някакви дрифтове виждам, че са. Да, някакви дрифтове. Някакви дрифтове, но не виждам от какво е, от игра ли е, от какво е. Някой долу в коментарите да напише, ще го зумаме тук на клипа. Тук не знам какво си снимал точно, може би цъчето. Виж, има си wireless зарядно. Wireless зарядно и между другото компютър, не знам дали е включен или не. Кошче за буклук, контакта също е на хубаво място сложен и удобно, кабелите са прибрани. Да, компютъра просто няма RGB в него. Да, просто няма RGB. Което е много готино за такъв сетъп. Да, да. Просто бяла светлинка. Перфектно. Без вътрица че в компютъра. Не, десетка, брат. Много си лут. Десетка. Аз ти давам, защото много кефи. Часа е директно клин. Отдолу. Много е клин, да. Точно в наш стил, така да го кажем. Да. Много ми хареса това. Ъглово бюро. Въпреки че е таванско помещението и не виждам много контекст, но не ми изглежда като много голямо пространството или поне частта, която си отделил за гейминг тук. Поне частта, където е компютъра. Но е много добре оползотворена и абсолютно десетка. Браво. Да. Аз ти предлагам да приключим сега така както сме с една десетка и ще се видим в следващия епизод с вас. Пичове, вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да натиснете камбанката, ни последвате всички социални мрежи и най-вече да поствате вашите геймърски сетъпи в Дискорда ни, покажи си машината, а пък ако намерите нещо много смешно в интернет, някакво много голямо извращение или ако пък вашия сетъп го смятате за извращение, имате нещо смешно, което сте сложили в него, имаме друго място, което се нарича геймърски извращения, то е точно под покажи си машината, там всякакви простоти можете да поствате и да се смееме заедно в другата ни поредица. Надяваме се видеото да ви е харесало и ще се видим следващия път. Чао! Чао!